Миналата седмица пламенното танго на Орлин му донесе четвъртото място в класирането на журито. Орлина е изкрихва чака на дансинга. Страст, огън, агресия. Добре, Яна, дай сега да почнем с Пасо Доблето, защото им чисто чатски трудни цялата работа. Пасо Доблето е испански танц. И известен с това, че мъжа играе ролята на Ториадор, а жената има две роли. Може да бъде плащ и може да бъде и бик. Бик ме гони, мамо! Не много ми харесват нещата, които не мога да направя все още. Какви са тия линии в краката, бе, човек? Безпокойно, без нерви само. Това ни е първи урок. Сега, искам да ти покажа основните стъпки. Окей, можеш ли тя да ми покажа? Днес беше голям проблем това с неговото легавене. Добре, ма как може да сидиш така? Ма има и такива тореадори, бе. Не, няма. Те са тореадори инвалиди. Може би ми е по-трудно да съм сериозен, отколкото да съм весел и усмихнат. Просто не се получават нещата, като се държи по този начин. Ма, чакай сега, така ли така. Като да. Културист? Е, как така? Прави се. Може би сме се опознали повече, вече почва да се държи по-свободно, не се притеснява, което е проблем. Играй Пасо Добле и чупи орехи. Боц. Стягаш дупата. Добре, стягам. Така. Заболяваме, толкова силно го стегне. Трябва да постъпва много по-сериозно. Специално за този танц. Дами и господа, Пасо Добле ще танцуват Орлин Павлов и Яна Акимова. Ей, това вече не може да бъде. Какви си работи? Смели хора, имаше един такъв филм. Заповядай. Нека да чуем коментарите на журито. Галена! Все от мен почват. Днеска. Значи, аз видях един истински тореадор, който излезе на сцената, завладя арената, завладя публиката, завладя бика. До тук... Супер се справи наистина. Искам малко повече внимание да обръщаш на Яна, когато се чу обяснява за противохода на Ханжа с тялото, защото ако това беше направил, щеше да бъде просто перфектно. Владо, заповядай. И аз видях Матадора в него. Това е от художествената страна на танца, от техническа стойка, кое е важно за Пасо Добле, стойката. Имаше я. Точно изглеждаше както трябва. Тази специфична стойка, брадата нагоре. Второто нещо, това са начини на стъпване. Разликата от другите латиноамерикански танци, че в Пасо Добле се стъпва не през пръсти, а през пета. Аз го следих през цялото време. Нито една грешка не направи. Всичките стъпки бяха точни. Госпожа Робева. Хареса ми, комплименти за хореографията. Наистина имаше стойката, имаше силата. На моменти изпускаше поведението си, но една препоръка от мен. Овладей мимиката. Окей. Може да има някоя муха в залата. Много съм. Страхотни бе! Страхотни! Мерси, благодаря. Много гол. Имаме изненада за вас. Радост ви чакам.
Уважаеми зрители, утре в реалити епизода ни, веднага след Survivor, ще видите какво се случи от другата страна на сцената, след дуела на честа между Златка и Алисия. Ще чуете какво мисли и приятелят на Златка за цялата тая работа. Ами, страхотна работа, страхотна, да. Оазис мой, къде си ти, бе, непресъхваща? Аз съм тук. Чакай да затвориме малко, че много си отвори отсичето. Сега. То се отвори само. Знаеш, и хората казват, че успеха е 99% труд и 1% талант. Ти на кое от двете разчиташ? На много труд. Защото малко несериозно се отнасяш към Янчето. Толкова много се старае тя. Не мисля, че показах, че съм се отнасял доста сериозно. Това беше първата ни репетиция. Обаче танца ви беше невероятен. Благодаря, да. Нека да видим сега и оценките. Уважаеми съдии, моля, дайте вашите оценки. Галена Великова. 8. Владимир Божилов. 9. Нешка Робева. 9.